друга така трошачка. Багера не му да им насмага и викат булдозер да му да разриви малко и пак почва. Това е че. Там е трошачка в трошачка. И два багера. Наон. Арго. Разриват с булдозер. Се налага да чакам докато разруят. Пък е там отзаря багера, дет не му да смага да разрая. Caterpillar 320G. Зара нещо искаше да ни щупи трошачката. Айде пак. Колегата идва и зафащане. Това е. Такова нещо не сте виждали. Булдозер да разчиства за трошачка. Пускай да зафащаме. Еги, един багер, втори багер, зарежда трошачка, зарежда трошачката Терекса. Един багер чисти на нас. Обаче нещо не може да се справя достатъчно бързо. Работа! Стой да правите малко. Давай, върти! Давай! Толкова зрета чакам, не му слежа да чистиш на купчина, тако заева.